Здравейте хора! Днешният клип е Study Tips and Tricks, преведено на български, как да учим по-лесно. И нека да преминаваме към клипа. Може да запалите някаква свещ, аз избрах да е ароматна свещ, разбира се да ви е по-приятно за учене. Номер 2 са естествено цветните маркери, без тях няма как да минем. Аз ги използвам за да подчертая най-важното в тетрадката си и така го забелязвам най-добре, а и тетрадката ми изглежда по-добре. Номер 3 са тези цветни листченца, които се залепят на лист. И много ми харесва това в тях, че те не се огъват. Когато си сложа вече тетрадката в чантата, тя е доста тясна, като извадя след това тетрадката, листчетата не са намачкани изобщо и това е много хубаво и мога да отворя страницата, на която съм отбелязала с това цветно листче и ми върши добра работа. Номер 4 са тези скреч карти. Аз ги използвам за английски. Отпред пиша думата на български, а отзад думата на английски и така се ги познавам. И да, хора, това беше клипчето от мен. Ако ви е харесало, дайте thumbs up, се абонирайте за каналът ми и мисля да направя следващия си клип да е на тема на нови придобивки. Ако искате да направя този клип, пишете долу в коментарите или дайте thumbs up. И да, чао!